Ви сте с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега откриваме новата седмица с първата тема и съответно, разбира се, и първия наш гост, гостуван Илия Горанов, който е собственик на Алфа Структ. Здравей и добре дошъл, радвам се, че сте при нас. Здравейте. Като за начало винаги стартираме с няколко думи за компанията, в случая Алфа Структ. Алфа Структ е създадена през 2017 година от мен. Аз съм основател и управител на компанията. Занимаваме се с проектиране на сгради и съоръжения, най-вече конструктивната част. Аз съм инженер-конструктор. Към момента компанията има проектирани над 40 000 квадратни метра разгъната застроена площ проекти. Нашия растеж в последно време е свързан, разбира се, с бурното строителство в жилищния сектор. Да. Стремиме се да разширим нашите клиенти, като намерим клиенти с проекти, свързани с административни и промишлени сгради. Тоест, благодарение на това, че говорим за един разширяващ сектор, по-скоро фокусът е към жилищните сгради, не толкова към офисните площи или към настоящия момент. Към настоящия момент така се развива нашата работа. Да. Така сме започнали като една стартираща компания. Не можем да избираме първоначално проекти, които ще бъдат клиентите, разбира се, проекти, по които да работим. Стремиме се да предложим нещо ново, нещо по-модерно, за да може да бъдем конкуренти на пазара, тъй като все още не сме се утвърдили. За да предложим нещо ново на пазара, пред утвърдените проектантски бюра трябва да разполагаме с нов подход или някаква нова технология. Да, тя и конкуренцията в сектора е доста ожесточена, всъщност това, което спомена, че има така бурно строителство, най-вече на жилищни сгради, особено ако погледаме към София, то в последните няколко години е доста осезаемо, но това отваря и една сериозна конкуренция в сектора и съответно има и доста фирми, които се борят за малко клиенти, предполагам, че е така. Точно така е. В нашия бизнес, проектантския бизнес, конкуренцията наистина е много жестока. За да успеем да придобием някакво предимство, ние се опитваме да бъдем по-модерни, каквото могат да предложат по-млади, по-амбициозни хора. За да се справим с тези трудности, сме се обърнали към последните тенденции в проектирането, мога да кажа. Като всеки един бранш в момента, иновациите са свързани с най-вече с софтуерни продукти. Да, някакви дигитални услуги. Да, ние работим основно на компютър, така че се обръщаме към модерните софтуерни технологии. Предполагам, че част от нашите зрители и слушатели са запознати с софтуера AutoCAD, който е така сериозно разпространен, известен. Това е един подход, който се ползва вече, не знам, може би десетилетия след вашата... Дори повече. CAD системите наследяват стандартното чертане на хартия. Да. CAD системите в последствие биват наследени от така наречените BIM системи. BIM е Building Information Model или сграден информационен модел. Към момента ние, както и други компании, предполагам, се стремим да интегрираме софтуери, които се основават на сградния информационен модел. Те ни позволяват да бъдем, надявам се, по-конкурентни пред някои от... Какво точно представлява този софтуер? Защото аз лично, бидейки доста сериозен лаик в тази област, си представям чертането, нали, едно на ръка. Да. Отделно това естествено пренесено в дигитален вид, но то е, така да се каже, двеизмерно. То не е толкова интерактивно. Точно така. BIM софтуера всъщност се основава на един подробен триизмерен модел на съответната сграда или конструкция, както е в нашата работа. Този модел в себе си има всички елементи на съответната сграда и софтуера ни позволява от този модел да произведеме съответната проектантска документация. Това са чертежи и записки, да, които са необходими първо за одобряване на проектите. Да, и след това чисто административно включително. Чисто административното одобряване и след това, разбира се, и за самото строителство на обекта. И какъв е плюсът от това, че софтуера се е развил чисто за вашия бранш, пък и предполагам и за всички, защото, които са замесени в строителството на сгради, защото по отделните звена доста хора има, така да се каже, ангажираност към подобни проекти? За нас плюс е, че ни позволява да обърнем повече време в фазата на проектиране, на дизайн, на изчисление
и по-малка част от времето си да отделим в самото изготвяне на чертежите. Софтуерите имат разработени автоматизирани процедури, които така позволяват по-бързо произвеждане на чертежите. А пък ние се концентрираме повече време в самото моделиране и измислене на съответната конструкция. Предполагам, че ви улеснява и чисто от гледна точка на... Разбира се, улесняване. На работата, може улесняване, би доста неща са автоматизирани. Точно сигурно. Така, улеснява също работа с другите специалности, които работят по проекта, както архитекта, така и другите колеги инженери, които работят по инсталациите на сградата. Така се постига по-бърза съгласуваност, съответно и по-малко пропуски. По-малкото пропуски водят и до по-бързо строителство. И по-евтино, разбира се. Колко компании имат подобен подход, по-иновативен? У нас може ли да кажем някаква бойка или е доста относително? И съответно останалите звена, които са ангажирани към целия процес, самите изпълнители на строителството, отделните работници, те доколко разбират тази материя и доколко така могат да боряват с подобен тип нови продукти? Към момента не съм сигурен на каква бройка компании използват този тип софтуер, но все повече компании се обръщат към тези нови технологии. Те са доста популярни в така по-развитите икономики на запад от нас и съответно ние се опитваме да им подражаваме и съответно да въведем тези неща и при нас. Крайната цел на нашата работа е всички проектни части да бъдат въведени в един модел, който след това да може да се използва наистина и по време на строителството. Самите строителни компании да могат да го използват. Тоест те визуално по-лесно си го представят по този начин, като когато е в 3D вариант. Точно така. Точно така. Така се допускат по-малко грешки на обекта. Съответно, тези модели в последствие могат да бъдат използвани и при самата експлоатация на сградите. Те остават самата, да кажем, документация. Цялата документация остава в един такъв модел. При поддръжка или бъдещи реконструкции и ремонти много лесно може да се види какво е изпълнено в действителност. Специфична тема е всичко свързано с строителството. У нас по ред причини и немалко част от сигурно и от нашите зрители и слушатели така възприемат част от компаниите, които работят в сектора, може би не чак толкова с позитивна конотация, по-негативно. Има си обективни причини за това нещо. По отношение на държавната администрация и нейния подход към възприемането на тези нови софтуери, доколко е отворена държавата, чисто и на ниво, може би, и на камера на архитектите, и на надзора, и така нататък, всички замесени звена, колко сме ние модернизирани в тази сфера? Бих казал, че сме доста назад. В България все още предаваме проектите си на хартия. В доста държави вече... Това е изискването. Това е изискването, да. Всичко се предава на хартия, нищо не се разглежда електронно. В доста държави вече проектите се предават електронно с електронен подпис. На Запад има доста примери, където тези нови подходи за проектиране биват въведени законодателно. Например, в Дания за проекти с публично финансиране BIM ще бъде задължително от 2022 година. Тоест няма вариант за размяна на хартия, за да, каквито и да 2D проекти. И накрая трябва да се предаде трябва да се предаде 2D документация, чертежи, защото на обекта се работи по чертежи. Да, да. Но трябва да се предаде и дигитален строително информационен модел. Това ще бъде задължително за инфраструктурни проекти в Германия от до година. И има доста примери от други държави, от Великобритания, от Франция, от САЩ, където те осъзнават предимствата на новите технологии в проектирането и го изискват от самите проектанти. Каква е причината този вид софтуер и този вид проектиране да не е навлязва чак толкова активно у нас? Въпрос на цена на самия софтуер ли е, защото предполагам, че не е ефтин в никакъв случай. Въпрос на квалификация ли е на хората, които боравят с софтуер. Въпрос на това нещо, което си говорим за държавната администрация, която го изисква или пък не го изисква, или е някакъв комплекс от всичко? Абсолютно си прав. Комплексни са причините. Винаги в нашата практика го има и въпроса с високата цена на софтуерите. Има много производители на такъв вид софтуер. Хонорарите в България са доста по-различни от хонорарите в Европа. И съответно закупуването на по-модерните софтуерни продукти е доста по-трудно. Друг е въпроса и наистина за компетенцията на проектантите като цяло. Бих казал, че
се наблюдава тенденция във въвеждането му. Малко по-бавно, разбира се, отколкото в по-развитите държави в Европа. Вие сигурно се самообучавате с подбирате, да, разбира се. Не съм сигурен доколко се преподава в висшите учебни заведения. В висшите учебни заведения има свободно избираеми предмети, които може да получиш някаква представа за подобен тип софтуер. Доста основно ниво. Да, но определено това се учи след като започнеш да работиш, след като започнеш работа. Ако погледнем през призмата на бизнес начинание, всичко това, с което вие се занимавате, основни предизвикателства, основни проблеми, които срещате, освен, разбира се, това, което говорим, е, че то може от една страна да бъде възприето естествено и като предизвикателство, от друга страна и не чак толкова, въпросната конкуренция, която споменахме. Като бизнес начинание, според мен това е доста рисковано. Като бизнес, изобщо като сектор. Като сектор. Като цяло строителният сектор е доста рискован. Да, да. Доста рискован. Проекти постоянно се забавят, проекти пропадат, понякога случва се дори проекти, които са доста известни в обществото. Да. За нас проблемите са свързани с много често с кратките срокове за проектиране. Тъй като проектите са рисковани, инвеститорите искат по възможно най-бързия начин да реализират своите проекти, за да намалят риска. Съответно, тези крайни срокове доста ни притискат. За да може да се справим с тях, търсиме помощта на новите технологии, за да може да не загуби качеството нашия продукт. Трябва за същите срокове, че понякога дори и по-кратки, да може да предоставим продукт най-малко на качеството, на което бихме го направили без... От вашата позиция като проектант има ли значение дали проектирате жилищна сграда, офис сграда или пък, да кажем, нещо друго, някакъв по-мащабен проект? По принцип, като цяло, конструкциите няма чак такова значение. В смисъл, натоварванията и изискванията са различни, в зависимост от типа на сградата, съответно и риска, който тя носи, но като цяло по-лесни за проектиране и по-така по-бързо се получават нещата при по-големите проекти. Там имаме повторяемост на конструкциите, повторяемост на елементите. Да, въгодно там... има някакъв шаблон, който вие следвате. Точно така. Отделно там също така работят и, да кажем, по-професионални както инвеститори, строители и като цяло и целият екип, който се занимава при по-големите проекти, определено нивото на професионализъм е по-високо, което ни помага да ускориме работата. Ако погледнем целия строителен сектор като цяло, кое можем да посочим като големия минус у нас и кое съответно, ако има някак си как да го подобриме, би било чудесно по отношение и на вашата работа, като и като цяло, разбира се. Бих казал, че средата е доста рискована. Няма предвидимост и съответно това се отразява и на нас. Първо с кратките срокове, както казах, съответно и с хонорарите. Когато един инвеститор не е сигурен за своята инвестиция, той търси възможности за ограничаване на разходите и за минимизиране на риска. И това се отразява и на нас. Това се връща при вас в един момент. Абсолютно, да. Абсолютно. Ние, да кажем, сме така един по-малък играч в сектора като цяло, но усещаме всички негативни така, последици. Поглед в бъдещето, как си представяш бъдещето на компанията и естествено в каква посока бихте желали да се насочите? Бъдещето, надяваме се да разширим екипа си, за да може да посрещнем по-голямото търсене, по-големите проекти. Надявам се да успеем да внедрим напълно по-модерни технологии в нашите проекти, за да може да първо да привлечем повече клиенти, да бъдем по-конкурентни на пазара. И разбира се, след като внедрим по-модерни технологии, се надявам да може да намерим и клиенти от международни пазари. Там предполагаме доста още по-сложно на влизането. Сигурно конкуренцията е безмилостна. Абсолютно. Там конкуренцията е безмилостна. Има установени проектантски практики. Там също така и изискванията, бих казал, са доста по-големи. Вие сигурно трябва да имате и фирма в съответния пазар. Примерно, ако говорим, да кажем, за Германия, вашата компания трябва да бъде германска, сигурно. Не винаги. Ние сме работили по някои такива проекта. Изготвяли сме някаква документация, чертежи, записки, изчисления и така нататък за чужбина. Като
там основно биха ни наели проектантски компании от чужбина, биха наели българска компания, за да намалят своите разходи. Да, аутсорсът си част от дейностите. Най-грубо казано, даже абсолютно точно. Добре, пожелавам успех, важна и отговорна работа, да кажем. Илия Горанов ни гостува, собственик на Алфа Структа. Една кратка пауза, след малко са новините по телевизия и Радио Европа и след малко към втората част.